Здравейте, дечки! Сакам да направим видео. Ама така не въка сакам. И здравейте, дечки! Доброто в моето видео. Сакам да направим видео. Много сакам. А така не въка. И дечки, може да сакам да правя повече. Сакам видео да правя много. Ама да не се и пях всяка пушна песна. А аз правям песни, всяка правям тази песна. Ама няма да се покажа я само в едни. Така навъка как я правям я. Ама аз имаме нишива, така навъка. И можем да пеем и аз, така на лов мом да пеем. И бе, дечки, ке ви изказвам. Чудеш, камеро. Руки пънеш. Дечки свърнете пънеше. Защо ме криво? Дечки. Цело време съм горе на тай ходник. Имам две ходника. Един тука и един доле. Да, и така навъка правим, дечки. Дечки, извинувам ви се. После тук и правим видео. Чао. Дечки, лайк и subscribe направете. Ако сакате не или да, как сакате, можете да ми пишете на коментари. Чао!